дяволската 29. Да, отиваме в базата от дяволската. Аз какво ви казах, бе? То лайното ми дойде. Майко, не, майко ми обали ме. Той ми дойде, той ми идва и ме кони. Ела ми дай! Майко, чувате ли само стъпките ми? Да, чувам ги. Искам да падна в лавата. Не, фенера ми. Ето го базата. На 3. Всички ли сме тук? Чакайте. Бас, това гори. Това Бате, гори. вие сте много далече. Аз съм тук, Енче, обаче... Чакайте ме, аз не знам къде сте. А е тук при мене. Мале, има 2 буздогани и 2 арбалета пак. Къде си, бе? Тук. Па. 3, 2, 1, атака! Чакайте ме. Некой има ли бандажка? Не! Не, бе, брат, тук ли? Вземи двете бандажки, ево. Ама тя как ще влезе като... Ай, има един арбалет на плънка тяло. Ма вътре има 2 бандажки. Не, там на кемпаро след на фермата. Ама, добре, слагам ви в двамата и в сака и такова. Къде сте влизал? Много лесно е. Много лесно. Просто гледаш къде е ревайв, обикараш около това и го намираш много лесно. Вече влиза. Да. То ме лъжете. Има един с доган. Един с арбалет, на тя е прунка. Ела ми бе. Да, искаш тука, да. Искаш тука, нали? Не! Умирам. Не. Къде че си изкачи бандажката? Да. Май, човека, не е честно такова е. Ма какво? Нищо не съм изкарчила. И къде е бандажката, като знаеш? Миго, на кемпфайра са. Вземи ги! Как да ги взема, бе? Много е лесно. Не. Да не я вземи съпет. Той ще ми дойде. Да, какво да правя? Ти чай, бе. Толкова те срак от един елен ли, бе? Не ме е срам. Да, а другия Не, с без Не лиш къде, бе? без краставици, Ма, какво друго беше направи? бе. Ще е малко. И без марула. Искаш да умра и трябва да почнем ли? Само домати, лук, не лук, домати и бял сос, картоф. То как ще върви напред-назад? Даниела. Вот напомня. Нямам това отвори по ръцете. Ана, ма как глави само? Шума на зала. Взехте! А готвено? Можем да те взема и Да. Ти сега ще ребам между Виктор и това. Втора бандажка ти. Ема, бе, култист Джеймси! Вижте, това май трябва да го напълним. What? Какво само мрънката имам втора бандажка? What? Вижте, това култист Джеймси, бе! Аз знам какво се правят с те. Какво? Трябва да ги туриш. И ако имаш точно 3, ще видиш какво ще стане. Викторе, утре ще ми помогнеш да такова. Да убиете. Да. Искам Виктор да ме спаси. Къде е бандажката? А бати бараката. Бандажката е при мене. Ти му даеш. Не заваля дъжд. Какво е? Те аз знам някаква купа. Някаква купата, не знам. Йордан ги е купил, той знам. Някаква купа, не купа, не знам. Кой крата болтовете? Аз съм направил шпагат, вижте. Аз танцувах. Ана! Аз танцувам, Викторе, виж. Виж, бе. Ей, Викторе. Виж. Ана, аз правя шпагат.
добрий вечір. Як відспень, брат? Запиши. Віктор, идвай. Да се бием. Ема един буздуган и два арбалета. 100% ще ги цепите. Значи, Дани, Виктор, аз спасявам. Ти разсейваш нея, аз спасявам Дани. Я ще ги раздевала. Много лесно. Даже ви тази правя най-лудо. Добре, ще ти помогна малко. Не, аз ги раздевам и ти. Аз ще ги сгоря. Аре, идвайте, бе! Майко, на малко съм. Не, на малко съм. Влизай, няма никой! Къде си? Ето го, бе! Аз съм крал! Аз съм крал! Аз съм вече няколския крал! И бързо бегам. Да, майче. Не, тук няма чест. Не, Аз не отивам нагоре, аз намерих друга база. Не. Никакъв шанс вече да се бия. Никакъв шанс. Не. Аз ги горя. Аз отказвам. А, не. Аз не мога да ги изборя. Намерих друга база. А, тази база сме били. Аз един да изгорих. Йордане! Аз съм малко. Йордане! Аз съм на същата кръв. Не, няма да се бявам. Аз съм на оранжева кръв. Като викат ми искате да съберете. Не, на малко е. Тъжко е умре. Кой малко тъжко? Ето, никой няма, никой изобщо няма. Аз го изгорих то. Кой ще дойде? О, Данчо, ти хич. Викаш, че ще събереш храна, дърво, ма хич не събереш. Що е? Ще си бирам каквото си искам. Кой червения факт? Може да го врокнеш. А? Не мога да го врокнеш. Тук на често има ли някакви пазачи? Не. Добре. Ама някакъв само, че умрел. Какво? Ай, не го отворих. Не! То се веше кръв и умре. Да, защото се умре. Не, защото умре в нищо. Ето къде пише там колко да. О, не. Ой, с мен е свършено. Нещо си здраве. О, макар! А мен кой ще ме вземи? Къде да там? Не. Козело. Да, бегай, по-добре. По-добре да бегай. Help me, няма храна. Той Данчо. Моля. Има нещо храна. Инки, Данчо, като не гледам, що не ме спаси. Нямам бандажка. Първи, що не ме взе? Не знам. То се много влиза. Бата, що не се получи бандажка? Няма. Не, имаш по-често. Мале, аз ще зачем го... Той има 3 често да отворя и ги отворила. 3 честа има затворена и ги отворила. Чак той, вълк, аз се кача горе, бе! А ти къде си? Ето да ме подгане както влегем. Някой се бута. Знае кой е козела. На мен се бута. Кой се пута? Козела. Козела се... Козела е пътка. Не, не бъде да бъде. Аз идвам.
честова. Бързо честовете, Вики, защото... Ето, където си умрява и момче. Добре, там няма. Ама там има ли такова? Има ли един супер пълен? Не, няма никой. Няма никой. Да, убил си ги. Аз ги убих с огняни ми меч. Маре, това най-якия айтем. Това най-якото айтемче. Пато толкова. Оп. Аз имам такова колоко. Ето колко има. Браво. Искам да се хванам, че... Не! Не казвай, че съм се загубил чест от това. Хвърлял съм си в лавата меча. Той е в лавата, така ще го взема, той вече е изгорел. Куче, хайде ма. Ела, моето кученце, хайде да. И сега нямам огнен меч. Баците. Кученце, браво, моето кученце. I'm sorry. Това тадале. Коликни, амучили, бандажка. Искам да се изгора. Да. Диамант. Аз имам 30 няколко. При кръстичката имам да параме. Мале. I'm sorry. Don't leave me. С мен е свършено. Сони е свършено и с мен. Не. Аз няма да свърша. Ти къде си? На Кен Фало, къде му съм? Фау. Кен? Къде можеш да си? Имаме диванче. Често му отварям и вече. Не мога го турам в леглото. Ти си ги взела. Дай с. Много смешно го тури, Викато. Аз едно спъвам на другата страна. Само че смешно. Ай, браво. И това е последна чест. Аз тук не моля да оцветявам Виктор в синьо. О, не. Аз съм на Кен Фаро. О, май гад. Как ще се бие сама? Ти добре ли си, бе? Ком съм? Чакай. И не мога да... Бати, това ми беше последна. Къде е Не питай, аз съм при теб. Как си в капан, ма? Аз един да Оляс. Бати. Чао, горе, това се начало. Какво се шива преди мене? Бегайте! Аз мога да си изключа скапаното видео. Защото ми е бъгнато. Майко, аз съм Майко. Балът си трупа, бе. Yes! Заслужавам с патрон Джакис. What the fuck? Как си се трениле? Ако отиш Джеймсите, няма да ги слагаме в крафт тейбъл. О, вече на мен не ми се играе. Аз си